И какво става, хора? Аз съм Йончо GamesBG. И днес ще играем Farming Simulator 2014. Само че ще го кача в новия сайт на Ферма 123, който не се е абонирал да се абонира. Има тая възможност. Така, и днес ще играем с още един човек, Габриел БГ. Така, и да започваме играта. Днес ще играем двама. Така, имаме отключена мисия. Значи до сега сме активирали общо 4. Ето гледате, 4 са. Общо още трябва, значи 11 ни трябват. Така. Така. Ето Габриеле, започвай. Така, значи сега започваме. И сега сме засели, ще направим сама. Сега почваме да турим. Габриеле, ще говориш по-силно, Добре, чува ли се, бе? Да. Какво сега да правим? Сега ще турим. Ще турим. Окей. Да тръгвам ли? Нива с твоя трактор да се... Изчакай ма само те малко, че... Що не можах да видя къде са нивите. Пък където да... Пък имам това, аз няма да зарежа. Аз ще заредя само. Заредим, ето чакай. Ето, зареждаме така. Така, аз ще трябва да про и двамата ще турим. Да. От края на видеото. Такива играта е много стара. Просто самата игра е от малко повече години излязла. Например, 2-3, не съм видял толкова колко години излязла. Ние сме направили по един салаш. Така, захарахме го. Не знам 2017 вече дали е излязла за телефон. Обаче за компютъра има. Това е тази. Това е това. За компютър, за лаптоп излязла. Това е една бага, която сме го правили. Сега прехвърлям за другото поле. Още съм дясно става, знаеш. Ще има много. Ще правим симулатор. Няма да са точно с хак. Гледате, че гледате как. Ето около 29 милиона. 29 милиона 517 320 и 2 лева. Това е абсолютно всичко, което не е нужно. Трактори, комбайни, 2 резервни трактора. Линда. Така, сега свършихме. Ще натворим и люцерната.
Опа, извинявай, дете да бъснах, ама няма нищо, нали? Имаме една, две, три, четири, пет ниви с... Опа! Сори. Носи. Имаме 4-5 ниви с... Добре, да няма защо в агритурата тя не прави. Аз забравя. Блъсна се. Не, Опа, не е блъсна. това е една нищо. Пак. Да, остави го там. Стоп. Сега ще го правя. Сега. Аз ще го правя. Сега какво трябва да вземем? Чакай малко само да го правя. Колко беше с животинската торта турин? Така, сега, гледайте, тук имаме комбайни, много неща. Така, времето е 6 минути. Да. Така, това е за сложението. Горко високо ти карва, Сега трябва да чуем да вземем. Къде ще седиш? Дед ги купи невити. Те нали са орени и ще ги засеем. После като са готови, почваме да ги сеем. Искам по един чук. Опа, перекупи. Че говориш, силно съм ти казал, човеко. Добре, извинявай. Вижте, това правим. Той вътре какво има? Вода ли? Какво трябва да пълни? Да, тук нищо. Това не е пълно, това е резервуар, това е гориво, бе. А, да. Пеш ли оставим? Ама не ги доближавай до така, защото вземат пари. Кой направи? Не се впусна. Не. Не. Няма че мина в тук, защото те не заредяват. Те се, което е в долната пауза. И нещо ми се пресква обича. Да, един там да стои. Не, ще го прибера в дърво в миналото, защото... Нали има там програма? Който... Чакай го заредя. Той ще го най-добре. Що? Нищо. Кой е по-бървена в такова? Не знам. А? Не знам.
Аз си видам да се. И сега където гледате на без и... Ето тук така се направи да на без. Него ще го хвана с трактора сега. Само гледайте. Много трактори, много машини. Не съм фалял, обаче за сега... Той не знам кое се фаля то. За сега сме похарчили около 90 милиона. 90 милиона за нивите. Пред вас си Трябва сега да отиваме да почваме да такова да сеем. А? Така, значи. Всичките ниви наши ли бе? Да, значи аз от тебе знаеш какво искам. Какво? Значи почваме от тая, тая. Първо ще почнем от тези Така, двете. за къде? Чакай. Изчакаме на кой част ще му кажете. То аз трябва да заредя, че 52. Къде чумбе? Така, на 13 минути ще го спрем. Много го запечах. Нищо. Къде си ти бе? Нищо се ръжа. Каквото и нещо, къде беше точно? Уха! Чакай малко. Да. Ще ръка 2 Къде си милиона. точно? Бе? А? Къде си точно? Тази станция. Чакай, ме, ето и аз те видях. Спокойно. Неговата е оттам. Това вече е руски машини. Чакай, ма. Къде си, бе? Тук е. Аха, давай. Давай. Hasta vista! Стана много. 13, 2 и половина. Пускай. Франдар. От другата страна. Той много е голямо, е. И аз не трябваше да си взема така. Закачихме се, бе! Не, казвам. Не се връщай, бе. Е, Давай се подари тебе, бе. Защо не се гледаш, че ти го такова зле? Не знам. Не дай там, бе! Ти си вече го свършил. Не бе, но по-пуски. Така, хора, ще спираме клипа, защото под 15 минути повече не можем да качваме. Това бях аз, Милчо ГСБГ, в скоби Ферма 123 и Габриел БГ. И бай-бай.